Когато Марта губи своя любим, тя започва да купува цветя. Но от същия магазин още четири жени купуват цветя, но не за съпрузите си, нито за себе си. Едната ги купува за любовника си, другата за офиса си, третата да ги рисува, а четвъртата за клиентите си. Но това, което пете жени не подозирате е, че след срещата им в градината на Ангела, прекрасен цветарски магазин в сърцето на Мадрид, ще се зароди истинско приятелство, което ще промени посоката на живота им. Към приятелството им ще се присъедини и Оливия, ексцентричната собственичка на цветарницата, с което ще се попълни женското царство в цветарския оазис. Жените, които купуват цветя на Ванеса Монфорд е забавен роман, изпълнен с хумор, романтика и приятно сладкодумно ухание на цветя. Това е книга, която отправя погледа на читателя към съвременната жена с нейните мечти и жажди за щастие и с пожеланието никога да не преставаме да мечтаем.